на спукана... на спукана гума. Отлепила се, виж от тук се отлепила. От вътрешната страна. Виждам. Направила рязък завой и се отлепила. Смяна на спукана гума от девойка. Гледала е инструкцията от Фейсбук. В момента слагаме крика. Ето го крика. И наместваме въртока. Ето е резервната гума. Ето е резервната гума. Ето е изпуканата гума. А ти мислиш, че няма качи? Ето е главният техник. Какво търсиш там? Да развия болчетата. Какви болчета ще развиваш? И тия. Надигни колата първо. Ами толкова много. Тъй, надигаме колата. Ето го крика. Я. Значи, чакай ти покажа, не така. Малко първобитно е тук. Само ще покажа как става. И така. Да. Майната му. Тъй, спираме за малко. Спираме с клипчето. Ето е майсторката. Здрасти. Ето е майсторката, ето е резервната гума. Ето го крика. С една ръка. Ето е вече може и с една ръка. Отдалечаваме се малко. Ето е изпуканата гума. Ето е спуканата гума. Ето го и крика. С майстора. Нали забелязвате? Ето е спуканата гума. Ето го и крика. Майстора обаче не се усеща. Ето, вече крика е на правилното място. И майсторката вече слага гумата. Ти ме Христо, това ли ми викаш, че не съм руса? Не знам. Намести ли? Не, май, трябва ли да извадя? Ами не знам да съвпаднат болтовете. Ами горе-долу съвпадат. Горе-долу трябва да съвпаднат точно. Само моля го въртя. Да. Не, няма нужда. Върти гумата ти в ръцете. Не ще ти лесна, Фули. Тия дъвки май скриви. Ау, чук! Една дъвка не се вказва.